Saluto tutto telespettatore, stiamo qui con mais un programma Cieli Aperto. Аз искам да поздравя всички телевизионни зрители на телевизионното предаване Отворено небе от студио 2 на Българска християнска телевизия. Io, Silvia Boni, juntamente con Tania, stiamo qui per parlare un po' della parola benedetta del Signore. Ние сме тук, за да разговаряме и да обсъдиме благословеното Божие Слово. Siamo una televisione burgera cristiana. Ние сме в Българска християнска телевизия. E è un grande piacere И за нас е голямо благословение. poter tenere voi come ascoltatori, come fare parte di questo programma Cieli Aperto. Non solo ascoltatori, ma anche di vedere. За нас е чест и привилегия да бъдем заедно и не само да слушаме Божието Слово, но и да бъдем видяни. Вие да видите нас, ние да видим. Нали, ние няма как да видим вас, но вие да видите нас. Oggi io vou parlare di un tema importantissimo per la sua vita. Днес аз искам да говоря по една тема, която е много важна за твоя живот. Parlare sobre restaurazione. За да говоря за темата възстановяване. E per questo vamo parlare oggi di un uomo che la Bibbia parla che ha restaurato il muro di Gerusalemme. Искам да говоря за един мъж, който Божието Слово казва, че съградил стената в Йерусалим. E questo uomo dentro della Bibbia io mi ammiro molto. Аз се възхищавам много от този пример, този библейски мъж, който е описан вътре в Библията, като пример. Parlare di Neemia. Аз искам да говоря за Неемия. Neemia c'è un esempio bellissimo. Неемия е бил един истински пример за нас. E Neemia era un uomo che veramente Dio ha scelto lui. Неемия беше един мъж, който Бог беше избрал. Ma era un uomo comune, come tutti noi, siamo una persona normale. Но беше човек като всеки един от нас, т.е. беше нормален мъж. Era un lavoratore, era un uomo che serviva nel palazzo del re. Той беше един работник, който служеше в царския дворец. E lui ha cambiato tutto questo И той промени всичко това. perché ha preso una decisione. Защото взе едно решение. Una decisione che ha cambiato tutto la sua generazione. Взе едно решение, което промени цялата негова генерация. E come importante И колко е важно ние prendere una decisione. да вземе едно решение. Se sono un momento nella nostra vita che tante volte noi dobbiamo ripensare. Ако има някакви моменти в нашия живот, когато ние трябва да размислиме Ma è perché sto qui? и да обмислиме на въпроса, да си отговориме на въпроса защо аз съм тук. Se tu non fai mai questa domanda te stesso, Ако ти не си задаваш никога този въпрос сам на себе си, è ora di tu fare. Точно сега е Божието време ти да го направиш. Perché Neemia era un semplice impiegato del re. Защото Неемия беше един прост поданик на царството, на царя. Ma lui ha preso una decisione. Но той взе едно решение. Lui ha visto Той видя un muro стената, della sua nazione която беше стената на неговата нация, на неговата държава. Всичко беше разрушено около стената. Ma sai quanti anni? Но знаеш колко години тая стена беше разрушена Questi muri и стоеше stato в разрушение. Sam Беше паднала. faceva 120 anni. Това беше за един период.
от 120 години на разруха. Che si muro è stato distrutto. 120 години, когато стената беше паднала. Ma sai che mi fa pensare? Знаеш ли това какво ме кара да се замисля? Che tante volte noi passiamo, vediamo le cose. Че много пъти ние минаваме, ние виждаме нещата, които се случват. E allora parliamo, ok, che posso fare? Niente. И си казваме, о Боже, какво мога да направя? Аз не мога да направя нищо. Аз съм нищо, Боже. Quanta persona ha vissuto prima di Neemia? Колко много хора живяха преди Неемия? Vedendo tutto quel muro per terra distrutto. Виждайки цялата тая стена на земята съборена. Tanta persona ha passato in quella parte, tanta persona ha vissuto in quel luogo. E vedeva tutto quello per terra. Много хора живееха през това време, когато стената беше съборена, и много хора виждаха всичко това, цялата тая разруха, която дебнеше навсякъде по това време, но никой не се наемаше да вдигне отново тая стена. A persona che ha vissuto in quel tempo che aveva anche già aveva andato. Имаше хора по това време, които можеха да направят, да съградят стената, но не го направиха. E nessuno ha fatto niente. Никой нищо не направи, никой не си мръдна пръста. Però Neemia. Обаче Неемия. Stava lavorando. Той работеше. E lui ha visto il muro. И той видя стената. E ha detto, и той каза, Como io posso fare qualche cosa? Боже, как аз мога да направя нещо? За... Como posso reconstruire questi muri? Боже, как аз мога да направя, да съградя отново стените на Божия дом? La parola parla che Neemia ha iniziato a avere desiderio di un cambiamento. Божието слово казва, че Неемия в сърцето му почна да се заражда желание да види една промяна в Lui non era conformato. Той не искаше да се съблазнява в нещата, които са около него. E così siamo in nostra vita. Tante volte le persone sta accomodato con le cose. Така и в нашия живот има много хора, които са се оставили на течението и са се оставили да стоят в удобно в нещата, които ги носят. E perché Nessuno ha fatto. E anche io non voglio fare niente. Tante volte pensiamo così. Ние много пъти мислиме така. И аз съм била един от хората, които са мислили по същия начин. Ma il Signore non ha fatto noi per pensare così. Но Бог не ни е създал по Негов образ и подобие да мислиме по този начин. Noi dobbiamo prendere una decisione. Ние трябва да вземе едно решение за нас. Perché tante persone arriva noi. Защото има много хора, които идват при нас. Con tanta situazione distrutta. Имайки ситуации в живота си, динамики в живота си, които са разрушителни. E noi parliamo, io non posso fare niente per te. И ние казваме, о, Боже, аз нищо не мога да направя. В смисъл, това нищо не ма засяга мене косвено. Mi dispiace. Аз съжалявам. О, me sento tanto. Аз много съжалявам, аз съчувствам наистина. Ma non è così. Но не е така. Non è così. Не е така в Божието. Perché noi sabemo che Gesù ha fatto già tutto per noi. Но ние знаем, че Исус завърши цялата работа на кръста. Той даде живота си за нас. E questa è la nostra identità. И това трябва да бъде нашата идентичност в Него. Ние трябва да мислиме както Той мисли за хубава нещата. Ние трябва да вземе идентичността си в Христос. Como Gesù. Както Исус. A parlava del suo padre qui. Говореше за баща си. Viveva per i padri. Той живеше за баща си. E noi anche. И ние също трябва да го правим. Dobbiamo fare la volontà di nostro padre. Ние трябва да правим волята на нашия баща. E la volontà di Dio. За живота ни. Волята на Бога за нашия живот. Non è che noi vogliamo le situazioni e parliamo mi dispiace. Не когато видим разни ситуации в живота да кажем, о, съжалявам. Lui è che noi facciamo. Ok. Не, Божията воля е ние да направим така, да запретнем ръкави и да кажем, Боже, аз какво мога да направя за този брат, за тази сестра? Che posso fare con questa situazione? Какво мога да направя с тази ситуация в живота ми? Ma quando noi vediamo questo nell'altra persona. Когато ние видим това в другия човек. Già è difficile. Знам, че е трудно. Ma agora dobbiamo olhar per noi. Но ние трябва да гледаме нас.
Ma come io posso supportare questa situazione? Как аз трябва да, да изляза от тая ситуация като... Perché devo io passare per tante cose strane? Защо аз трябва да преминавам през много странни неща? Perché io devo soffrire fino oggi così? Защо аз трябва да страдам в тая ситуация до ден днешен? По този начин. E sai che... Знаеш ли, че... E Gesù... Исус, non piace le persone conformate. Исус не обича хора, които се съблазняват. Non dobbiamo conformare con le situazioni. Ние не трябва да се съблазняваме в ситуациите. Noi dobbiamo andare avanti. Ние трябва да вървиме напред. Dobbiamo pensare che posso io fare di meglio. Какво аз мога да направя, с какво аз мога да подобря? Che posso io fare essere meglio do che io stato ieri? С какво аз мога да подобря себе си или другите, нали, от това, което е било на вчерашния ден. E così è la nostra identità. И така е с нашата идентичност. E Nemia è stato esse uomo. Nemia беше този човек. Che piangeva. Той плачеше. Piangeva per vedere seu popolo protetto con un muro nuovo. Той плачеше пред Господа за тази стена, за да бъде издигната новата стена за Божия народ. Lui ha avuto il favore del suo re. Той имаше Божието благоволение да издигне тази стена. Tu immagina un re. Представи си един цар. Che è una persona normale. Който е един напълно нормален човек. Lui ha visto il cuore di Nemia. Той е видял сърцето на Немия. E ha detto, Nemia, ma che posso fare per te? И той каза на Немия, Немия, какво аз мога да направя за тебе? E Nemia è potuto aprire il suo cuore. И Немия отвори сърцето си. E lui ha messo seu favore. И Бог направи така, че където и да отиде Немия, да има благоволение в него. Tu immagina, представи си, si se tu fai questa domanda, ако ти направиш това, зададеш този въпрос на Господа, che posso fare, Dio, Боже, per essere meglio? Днес аз какво мога да направя за тебе? E lui vai venire a seu favore. И Бог ще бъде благоволен в твоята ситуация. Però Бог ще, Бог ще направи така, че ти да благоуспяваш. È la decisione che Но всичко prendere. Това е едно решение, което ние трябва да вземем. Quando noi prendiamo una decisione, когато ние вземем това решение, noi stiamo dicendo, basta ние казваме с край на това нещо. Io cambierò. Аз ще се променя. Io non аз няма да бъда più повече questa persona. Аз няма да io бъда повече същата. Cambiare. Аз имам нужда от промяна. Никога, никога, allora, никога. Lì, точно там può lavorare. Бог ще започне да работи e в сърцето ти. Точно там Бог ще бъде в твоето благоволение. Ще има благоволение на тебе. E Nemia, quando stava construindo il muro, и Nemia, когато започна да строи стената, tanta persona arrivava a lui. Много хора отиваха при него. Oh, Nemia, stiamo parlando che tu vai essere re. О, Nemia, ние искаме ти да, нали, да благоуспяваш. Chi sarà che tu sarà, Nemia? Stanno parlando di te. Много хора казваха, кой си ти, Nemia? Хората говорят за тебе. E che detto lui? И той какво им каза? Io non posso scendere. Аз не мога да сляза. Io sto impegnato con una grande opera. Аз съм зает с едно голямо, с една голяма задача, отговорност. Lui sapeva. Той знаеше, che stava facendo. Кое, това, което Бог иска да направи за тая нация. Anche noi dobbiamo pensare. И ние трябва да мислим. Come Nemia. Както Nemia. Io sto impegnato con una grande opera. Аз съм заета с голямата задача. Io non posso scendere. Аз съм зает с голямата задача. Аз не мога да сляза по-надолу. Per pettegolezza delle persone. За да говоря празни неща, да празнословя с хората. Per quello che stanno parlando di me. Ето, не мога да се съгласявам с тези, които говорят за мене. Noi stiamo impegnati con una grande opera. Ние трябва да знаем, че сме заети и Бог има много голяма задача за нас. Io quero chiedere a te che tu leggi il libro di Nemia. Аз искам да те помоля днеска ти да прочетеш книгата на Nemia. И аз знам, че Бог ще говори в живота ти чрез тая книга. Perché è molto profondo. Защото това е много по-дълбоко, отколкото ти си мислиш. Това е книгата, която ни учи как да взимаме решения. E valorizzare quello che ce l'abbiamo già. И да оцениме това, което ние сме вече. Io pregherò.
Аз ще се моля. Per te para que tu seja Nehemia. За тебе ти да бъдеш като Неемия. In sua casa. В твоята къща. Nel seu lavoro. В твоята работа. In questa situazione che tu sta passando. В тази ситуация, коя през която ти преминаваш. Nel seu ministério. В твоето служение, което ти преминаваш. E che tu veramente si alza per costruire. Ти да бъдеш този човек, който ще се изправи и ще почне да съгражда наново. E vedrà che quando tu sei alzato. Твоите мечти, твоите неща. И ти трябва да знаеш, че Бог ще ги издигне отново. Tutti quanto ci accompagnerà. Всички ще бъдат с тебе. Tutti quanto ci aiuterà. Всички ще ти помагат. Защото ти ще имаш благоволение в Господа. Tu prendi questa decisione. В името на Исус ти вземи това решение. Padre, Боже, io prego, Signore, аз се моля, perché Господи, tu alza Nehemia in Боже, questa nazione. Ти да издигнеш хора като Неемия в тая нация, Господи. Io prego perché tu alza Nehemia in Bulgaria. Аз те моля, Боже, ти да издигнеш Неемия на всяко едно място в тая държава, Господи. Che se non si importerà più di quello che stanno parlando. Хора, които да не се интересуват от това, което другите говорят за тях. Mai, Signore, che loro sia impegnato. Аз те моля да имате тия хора, Боже, да бъдат издигнати за едно голямо служение за тая нация. За да видят тая нация променена, Господи. Señor, levanta Nehemia. Боже, издигни Неемия, Боже. Levanta Nehemia, издигни сините, Боже, на тая държава. Con le cose che sta succedendo. Издигни хора като Неемия, които да не се съблазняват в нещата, които се случват около тях. Que va benedire questa nazione. Хора като Неемия, които да благославят тая нация. Които да бъдат използвани за тая нация, Господи. Аз пророкувам, Господи, върху младите хора в България, Господи. Те да станат, Господи, Боже. Para levantar un altar per te, Señor. О, Боже, да издигнат Божия алтар отново, Господи, в тая нация. И за всеки ъгъл на тая нация, Господи. Те да издигнат алтари за Тебе, Господи, не за другите неща. Нека Твой огън да слезе върху тая нация, Господи, в името на Исус. Боже, аз те моля за хората, които се надяват, Боже, за изцеление, Боже, които чакат изцеление. Боже, изцели този човек. Освободи го този човек, Боже, в името на Исус. Аз вързвам всеки дух на болест, в името на Исус, който ще се тръгне, в името на Исус. Ти си освободи, в името на Исус. Амен. Амен. Que Dio te benedica, um abraço forte. Аз те прегръщам силно. Eu amo vós. Аз обичам вас. Amém. Amém.